чухме, надзирателите в затворите си направиха синдикат по примера на своите колеги от полицията. Недоволни от заплащането и условията на труд, те поискаха среща с правосъдният министър. Какво е битието на надзирателите в Пазарджишкия затвор, провериха репортерът Габриела Наплатанова и операторът Любомир Тасев. Пазарджишкия затвор има 700 лишени от свобода. 90% от тях са зад решетките заради кражби. Как се свиква за вас това работа по желание? Хората тук ги пращат за наказание. Свиква се. Това не е работата. Свиква се. Човек е така с железни нерви. Справя се, трудно е. Малко не се става. За разлика от европейските страни, където на двама затворници се пада по един надзирател, тук в коридор с 100 затворници дежури по един пазач. За около 9 месеца около 16 човека напуснаха, и то само от надзорния състав. Като проблема е именно този с сравнително ниското заплащане, което получават нашите надзиратели в резултат на труда, който полагат и условията, при които работят. Не е тайна, но средната заплата при надзирателите е около 600 лева брутно. За налагане на респект е позволено да влизат вътре само с палка и белезници. Лични предпазни средства също имаме ограничени. Да, просто нямаме. Успяваме само да им раздаваме гумени ръкавици, за да се предпазят така от мръсотията или от някакви такива зарази, но от нещо по-сериозно малко трудно да се предпазим. Дежурният надзирател в двора е длъжен да стои тук. Това е постоя кула, така да се каже, с екстри, защото има писуар, има и подобие на мивка. Останалите постои кули, които не са малко, няма течаща вода, няма тоалетни и после се носи с часове. За зрителите ще е интересно да видят какво представлява една охранителна вишка в български затвор. Надзирателя има столче за удобство, радио, в което да слуша новините. Дюшамето не е сменено от 30 години, но за сметка на това е сложен климатик. Просто затворниците наистина имало случайни се подиграват. Ние предполагам и колегите, аз поеме нещата мълчаливо, носим си службата. И просто казвам, който не желая да служи в тази система, значи няма достатъчна мотивация. Мотивацията е вътре в душата на служителя. Значи мотивацията не се състои само в униформите и в парите, но все пак ние имаме семейства. Не е тайна, че част от надзирателите помагат на затворниците с внасянето на телефони, пари и наркотици. Пазарджишкия затвор не прави изключение. Над 200 мобилни телефона и аксесуари към тях са били открити у лишените от свобода в Пазарджишкия затвор само за миналата година. Всичко това се случва заради липсата на подходяща техника за установяване на подобни нарушения. Охранителни камери в Пазарджишкия затвор няма. Доставени са, но не могат да бъдат монтирани, тъй като обществената поръчка не е включила доставка за външно окабеляване. За сега в синдиката на надзирателите има 300 членове. Те искат среща с новия правосъден министър, тъй като дирекция изпълнение на наказанията, която контролира затворите, заявиха, че знаят за проблемите, но нямат средства за да ги разрешат. За тази сутрин Габриела Наплатанова.